опасен с кучета. Жители на Великотърновски квартал излизат на бунт заради бездомни животни. Хората недоволстват най-вече срещу бездействието на общината, която се оправдава с липса на места в приюта. Ето ги кадрите. Така се разхождат кучетата, така плашат хората в района. Има ли решение и що за отговора? Ми нямаме места в приюта, нищо не можем да направим. Към Мартин Георгиев отиваме. Марти, добро утро. Добро утро, няма места. А кмет има ли? Добро утро от живописния Великотърновски квартал. Той е потърбана се намира, но виждате сами от кадрите. Сега ще питаме има ли, няма ли места в приюта. Първо към проблемът на хората, Йовчо Даскалов ни потърси заедно с жителите на квартал Асенов. От кога датира този проблем? 2-3 години някъде, но последните години са задълбочи и почти не виждаме решение как може да се... Какъв смисъл се задълбочи? Как ви тормозят бездомните кучета? Наглутници се събират, особено сутрин са наглутници. И по принцип идват от всякъде кучета. Освен тук, които прибивават, от другите квартали също са при нас в момента. И... Какво, някой храни ли ги? Какво се случва? Някои хора се опитват да ги хранят, за да не ги нападат. Обаче не всички ги хранят. Обаче то няма как да се хранят 50 кучета, реално погледнато. А нападат ли хора? Ми, случвало се по някой път да скачат на... Дори на мене са скачали миналите години. Те идваха, ги обстреляха, ги взимаха в приюта. Но се реши за временно проблема. След той вече затихна около половин година всичко. И след той се повтори. От всякъде кучетата са тук. Добре, при вас какво се изразява проблема, жители на квартала? Здравейте. Здравейте. Спускат се към хората. Не може чуш човек да припари в квартала. Ако не носим храна да подхвърляме по самотените места, не можем да преминем изобщо. Деца има ли тук? И има деца, които страдат от присъствието им, от нечистотиите, които са навсякъде. Просто... Сигнали, жалби, писали ли сте? Ами преди години да, но глас в пустиня. Товта сдържава, всичките неща са по този начин. Имате така... ли отговор от общината? Такъв адекватен, който да ви казва? Адекватният отговор е, че се прибират, нали, да бъдат пломбирани, но явно, че те с пломби... Маркирани? Са... Да, но те без тая маркировка се слага, без да бъдат кастрирани. Миналата година с маркера на ухото роди. Това какво значи? Добре. Сериозен проблем. Общината какво казва? Ще попитаме заместник кмета професор Георги Камарашев. Няма ли места в приютата? Това е отговор, който цитират всички тук. Какво се случва? В момента няма места. Приютът има 180 места. В момента е запълнен. Трябва да кажа, че този проблем тук е, сме запознати. Както казаха и жителите, няколко пъти сме правили акции тук, сме ги прибирали. Но... Откъде идват кучета? В един малък квартал с 60 души, някой пуска ли ги? Да, точно така е. В този проблем е във всички крайни квартали на града. Има недобросъвестни граждани, които даже не са от нашия град и от общината. Идват през нощта и изхвърлят? Да, изхвърлят. Има случаи по 2-3, един път имам случаи 10 такива. Те може би знаят, че в нашия град има приюти. Законно, може ли нещо да им направите, като ги хванете, че пускат 10-20 кучета тук? Мисля, да вече? Не може да направим нищо, но все пак ние не сме пазачи през нощта да обикаляме, да видим кой какво пуска. Добре, и в приюта чакате да се освободим место ли, какво? Ми, по принцип, когато има сигнал от граждане, ние ги прибираме, кастрираме, обезпаразитяваме. Жената каза едното маркирано, кастрирано родило. Не мога да кажа, да коментирам точно този случай, но ако има место в приюта, ги задържаме. Ако няма место, ги връщаме на място, което сме ги хванали. Това е по закон. Добре, от колко време така хората се жалват? Защото видяхме кадрите тук... Дошло им е малко в повече. В този период, който те излизат, по-топло е времето, повече се движат по улицата, деца има. Какво правите конкретно сега? Жалбите са постоянни. Между другото, от всички крайни квартали в Велико Търново. И ние де-факто не можем да смогнем да съберем всички кучета, тъй като и те се научават и когато видят, че има такава акция, се преместват в други квартали, така че трудно е самия процес. Кучетата се усещат и се местят други квартали? Кучетата, да, се усещат и се местят други квартали. Добре, така приключваме за сега тази тема. Хората са тук и искат някакво адекватно решение, но докато не идват, не спрат да идват други хора да ги пускат в крайните квартали, проблема няма решение, според общината, чухте. Марти, благодаря ти. Дано наистина, докато се намерят места в приюта, да не се напълнят болниците.
Следим тази тема, иначе като...